Nossa, mano, plano é. E neste momento, clipe, você não sou dentro da apresentar. É quando. Ai, da culpa, meu. Mãe? Ok. Os caras pequenos aqui. É massa, mas não me cala. Opa, ai, Deus, velho. As mãos são moedas aqui. Aham. E uma telefaca? Né. Né, trela. Trela, né. Né, né. Trela, né. Multi. Boa. Era, ué. Era, ué. Tchaca, Marti. Tchaca. Tô pensando essas aqueles aqui. Vem de tira, druga, craig. Tchaca, aí, tira. Martine. E tira, druga. Айде, аз съм освободих. Аз съм освободих. Тук е надолу ли да слизаме, Крия? Айде. Е, надолу е човек. Айде, с вас слизаме. Айде. Не си да падна. Падна. Да спадна. Марти. Не мус. Защото тук не мога скача. Трудно му е. То е трудно все пак. Да, да, трудно си. Що е за блока? Слизам надолу. А, ето го открихме диамант. Опа, извинявай. Чакай, още не. О, извинявай, пишу и тебе без диска. Абе, факю. Абе, чакай, спокойно. Ето го. О, тук имаме пички. Има редстоун. Ето го. Кой иска да правим троен бридж майнинг? Съгласни? Но. Оф, аз няма майран кирка, фак. Някой дърво да има. Опа. Е, пак извинявам. Марто, имаш ли дърво? Кажи ми, моля да сърчим. И това бе... Сау... Имате ли... Слета ручо. Песента ще бъде долу в описание. Да. Също ще пуснем на Танаско най-новата. Обещавам. Обещавам. Чакай, вие къде сте, бе? Ето къде сме. И после ще пуснем една, която аз исках. Как и някой да ни пишат, че сме жени, защото това е функция. Да ни пишат, че сме жени, защото това не е женско, само това да ни кажа. Тук няма нищо, бе. Освен този ред става. Кой ще го чупим? Чакайте, къде? Чакайте, къде ни е... Чакайте, аз съм ето се сбъдам. Не. Ето. Айте да правим бридж майнинг. Аз го пътвам. Какво беше бридж майнинг? Не го купаем да правим. Айте, кой да сме? Аз. Ето, Марти, иди. Ай, ще се бъдам. Ай, Марти, иди. Къде сте ми? Правим бридж майнинг. Иди, иди. Само ще ме изчакате ли да отида да си взема една кирка? Кирка, ей сега да дойде. Марти, идеш ли? Да само да идем на левел. С какво? Откъде е сега? Откъде ни беше пътя? Аз го помня. Откъде ще ме заведеш? Абе, хора, да пайме! Япа! Откъде ни е пътя? Помня ми една велика идея. Веднага всички искам. Някой тук искам да има дърво. Нямам аз. Нямам. Нямам. Поне диамантите... А, имам дърво, yes! Трябват ми диаманти. Да вземем... А, обсидиан. Аз нямам и куфа. Аз имам пръчка. Ти куши на пайта пръчка. Хора, ще се върнем когато се качи да бъде и вземем. Да, ще се върнем тогава. Винди, ти и хора, я се върна. Горе сме вече. Ама вече си.
Ти не идваш ли? Не бъдем твой така. Айде, аз чакам. Не чакаш. Да, чакам. Айде, Марти! Къде съм? Айде, да спрем клипа. Ще се върна кога сме. Да, и аз. И хора, върнахме се. И хора, върнахме се. И слушайте Атанас Коле. Насладете се. Насладете се. Чакайте, ма! Аз съм баш маленка. Добро чуя, нямаме. Чакайте, ма, бе! Това ред сте, ма, за мен. О, айде! Айде, идвам, това не. Идвам, бе, аз купа. Чакай, мати, жето, не знаете откъде се пише в момента, какво там пише. Хора, искате да пак да направим да гън кой? Може да има диаманти, ама нямаме торчове. Аз нямам дърво, хора. И аз нямам, имам чарко обаче. А, има... къде... Аз направих... Аз направих торчове вместо кирка да се... Петър, внимавай. Песеята! О, където видях? Наистина? Да! И диаманти... Нещо като такава. Тук трябва да има. Ако няма начин, в друга до нея. Се наслаждава. Чакайте, зад вас, зад вас. Има, бе. Редстоун. За мен. Няма нищо. Има редстоун. Сега е! И хора, да може сте се насладили. Ей, сега ще пуснем още една. Пускай своя луната. Да не е стълно. Да, беше, но да. Как? Да. Ай, да, пускай, пускай бе, човек. Да, продължаваме. Благодаря. Благодаря. Всеки трябва да благодаря от тук. Защо? Може би ще има повече от една. Голд? What? What? По едната за мен. Но това? Но не е голд. И може ли едно голд? И аз искам едно голд. Може ли? Ако някой тук не помогни... Аз идвам. Ти къде си? Ето тук сме ние. И ако един ми направи една огромна... О, ес! Намерихме редстоун тук пак. Аз помогни. Кой ще ми направи една суха? Какво? Какво ще? Да ми разкопа и да ми намери още лава. Не, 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 за това не. Аз не давам гаранция за това, преди ще мога да... Пускай своя луната. Да.
Нали се сети за коя ти говоря? Е, сега ще се... И хора, завържете се! На третата музика. Малко така драматична, но... Так, добре. Как крип бедро го е? Аз ли? Да. Тя загаташ ли? Много искам да я пия, брат. Пей, бе! Дева, няма. Колко е срам. Тото... Ще ръжа ли ти? Да. Чакайте да вземе синьо. Започва яката за. Сега. What? Oh, диамант. О, обсиня, браве. Какво направи? Чакайте, чакайте. Мото. Има ли някой вода? Марто? Дай ми вода. Аз, който. Е, слагай вода. Е, тук до мене. Е, тук ти направих път. На тебе ти направих път, Дева. Слагай ли вода, бе, човек? На мене, ми слагай вода. Не така, бе. Ама така са... съм убия. Кой е първо си енчанта? Кто съм първи? Кто? Първи, първи. Но това не е за енчанти. А за кое? И не за какво. За енчанти? А, портал. Сега се сети. А готово. Да, къде? Има още един бе? Още един. Ей, тук също съм ти подготвил. Шифо. Айде, пускайте и тук. Но нямаме време, Мартин, 12 минута е. 12 минута. Пускайте, пускайте. Кой да пускам? Айде, май, вода пускай, Мартин. Спирай, спирай, песента свърши. И хора, да, но сте се насладили на песните. Мартин, нямаме време. Арте, бе, пускайте вода. Пускай, Мартине! Вода е тук долу, бе! Да. Пускай смело, бе! Сега махни. Ой, извинявай, так му исках да сложа торч. Абе, торч ще удари, бе! Да. И като се качим... Имате ли запалка? Търло имате? Три, какво беше това? Градел. А, градел, аз нямам. Градел. Ай, пускай вода, Мартине. И куда пускам? Не дей пускам, Марти. Че да правя още такива? Какво? Ще ми трябва поне по места. Какво бе? Да го паузирам ли? Так ли по? И хора, това ще бъде за това. Това го качваш. И хора, това ще бъде това за този клип. Надявам се да ви е харесал. Аз бях Антуан. Абе, дяб!